Община Пирдоп стартира проект за подкрепа в домашна среда. Това съобщиха от общината. Целта на проекта е да се осигури подкрепа в домашна среда на лица с увреждания и възрастни хора, зависими от грижа. Ще бъдат разширени възможностите за предоставяне на социални и интегрирани здравно-социални услуги в домашна среда за 40 потребители за срок от 12 месеца. Това ще бъдат потребители, които не притежават ТЕЛК с чужда помощ и не се възползват от наличните подобни услуги. Целта е да се обхванат и такива хора, които ще бъдат обслужвани от 13 служители. Ще бъдат осигурени по часови мобилни интегрирани здравно-социални услуги в домовете на потребителите. Ще бъде предоставена информация за потребителите относно превенция и профилактика на здравето и социално значими заболявания. Проектът «Грижа в дома» в община Пирдоп по програма «Развитие на човешките ресурси» е на стойност над 200 000 лева и е с напълно безвъзмездни финансови средства.